Jedno s ním rozvíjí tu bude. Майкеца си нов. А, майко. Аз си Thank you.
работиш. Добре, деко. Добре. А? Да, тук ще работиш. Деко закара влака ли? Thank you.
издържам. То няма вече ни да ни ударяме. Ще може да стара. Те са къс. Те са упали. Как е?